След това пак ще имате при мен. Утре ми е 100% прозорец станда. И утре последния час ще имаме математика. Е петия час. Утре една тетрадка. Само ако го слушите и при мен е нещо, направим упражнение по български. Така се начинаме да направим една малка подготовка. Да отидем с прилагателно глагол. Ехо, момченца. Слушаш ли? Чуваш ли? Евгения, чуваш ли ме? Ела по-близо. Така. Нали знаете, че всяка година има входно ниво? Да. Всичките предмети. Така, няма кой да ги казвам, да ги изброявам. Затова няма да бъде по-различно. Значи утре ще направим такова нещо с математика, вие ще си ги вземете в къщи. Да видим, спомняте ли си, вие са действително прилагателно и глагол със сигурност. Обаче наставки, представки, някакви корени едно време. Корени въведем, спомняте ли ги? Разделението. Ще чуят. Утре ще чуят тогава. И това е, деца. Пак ще бъдем в нашата стая. Седем и половина. Да? Утре имате 5 часа и ще свършите в 12 без 20. При 7 и половина, 12 без 20. Тези, които ги вземат. Втората стая. Човек и общество ще ви води на работа. И 8.